Уважаема госпожо Председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Министър! В новите условия на корона криза светът и България са изправени пред трудности, за които много системи не бяха подготвени. Това се отнася и за системата на образование. След въвеждане на извънредното положение в страната от 13 януари 2019 година, първите проблеми в образователната система, които БСП установи, бяха свързани с липсата на електронни устройства за ученици и учители, достъп до интернет и подготовката на учителите за работа в електронна среда. Беше направено проучване, което констатира над 45% прегряване при учителите в работата им в тези условия. И това са само част от основните проблеми. За трета учебна година, според изнесените данни, ще се наложи системата на образование да продължи да работи в тези условия. Успешното преодоляване на всяка една криза може да стане само на базата на добър анализ на възникналите проблеми. През миналата учебна година МОН заяви, че има поръчано изследване и анализ от външен изпълнител за нивото на знанията и уменията на учениците в условията на COVID и електронно обучение. Какви мерки са предприети от МОН за преодоляване на дефицитите в знанията и уменията на учениците? Благодаря. Благодаря ви, госпожо Ненчева. Господин министър, заповядайте. Уважаема госпожо председателстваща, уважаеми госпожи и господа народни представители, с встъпването на служебното правителство ние дефинирахме 4 приоритета. След първия – успешно завършване на учебната година, втория беше именно извършване на задълбочен анализ, който да допълни всяка известна информация за това къде са основните проблеми. Част от резултатите от този анализ изобщо не са тривиални. Ако погледнете средния резултат от националното външно оценяване от държавните зрелостни изпити, ще видите, че нивото, средното ниво на резултатите не се отличава съществено от предните години. Имайки предвид леките разлики в задачите, в начина по който се формулират въпросите, може да се каже, че средно те са на близко ниво. Това, което показва обаче анализът, е, че това средно ниво се състои от два съвсем различни елемента. Има ученици, които имат добре подготвени, образовани родители, имащи време да се занимават с тях, даващи възможност за частни уроци извън стандартните занимания, които се предвиждат в училище, дори електронно. И част от тези ученици даже са повишили резултатите си в резултат на това обучение, но това е сравнително малък дял, който е свързан с специфични условия в семейната среда, които дават възможност за по-добър фокус върху обучението и образованието без разсейване в училищна среда. По никакъв начин това не означава, че обучението вкъщи е по-добро. Това означава, че локално можем да намерим такива случаи. Това, което се вижда обаче много ясно е, че всички рискови групи, особено децата, които са в риск от отпадане, са понижили значително резултатите си и оттам риска за отпадане в следващите години се е повишил значително. Говорим за деца, които по различни оценки попадат между 20 и 25% от учениците спрямо това, което очакваме да завърши на 16 годишна възраст. Разбира се, това не означава, че ще отпаднат 20-25% от учениците. Това означава, че те са в риск и този риск, срещу този риск трябва да се работи. Какво е направено? Както казах, насоките са дефинирани много ясно, така че за излизане в дистанционно обучение ние правилата да ги създадем по този, така са написани, че да се излиза само в крайен случай, особено за малките ученици, за които е ключово от първи до четвърти клас, след това от пети до седми клас, в детските градини, да е ключово да бъдат включени на време, защото всички дефицити след това се акумулират
и децата биха изпаднали в по-късна година, дори и да не изпаднат в тази. Второто, което направихме, е да осигурим тези устройства, да осигурим медиаторите да бъдат налични през съответния период, да създадем организация за обхождане на адресите и да имаме информация през цялото време, кои са децата, които в момента не посещават училище, а подлежат на обхват, и съответно методично да подпомагаме учителите за работа с тези деца, включително и чрез курсовете по квалификация, където, както вероятно знаете, учителите и директорите на базата на заявките на учителите дефинират къде са най-големите дефицити и съответно от каква квалификация допълнителна имат най-голяма нужда за следващия период. Квалификациите се провеждат в момента, те почнаха от месец юли, продължават и до месец ноември включително има финансиране осигурено по националната програма квалификация, така че ще използваме максимално времето, средствата, които има, за да осигурим обхвата на децата. Допълнително, преди две седмици струва ми се, отделихме и 500 000 лева по националната програма, свързана с съвместната работа на учителите с родителите, така че да използваме отново периода преди 15 септември за максимално осигуряване на съдействието на родителите за децата в рискови групи.